Жената е особен организъм. Ние имаме проблеми, за които мъжете даже не могат да предполагат. И не става дума само за менопауза. Репродуктивно здраве. Раждане на здрави деца. Това е толкова важно сега. 97% от жените раждат от 25 до 34 годишна възраст. И забележете, цели 31% от тях имат проблем с забременяване. Но има решение. Трябва да приемаме органичен йод, органичен селен, метилфолат, извори на чистота, ортилия хемофила, органично желязо, витамин D3, миоинозитол и дехироинозитол. Смятате, че е страшно много? Мили мои, а искате ли здрави деца? И се обадете, ще кажа как да ги приемате.